Здравейте, приятели! Ако си спомняте, миналия път говорихме за апдейта на Xbox One Windows 10. Едно от нещата, за които говорихме, беше обратната съвместимост на игри от Xbox 360, които могат да си играят на Xbox One. Тогава само маркирахме тази опция, а сега вече е изпробвано в боя. Ще поговорим малко по-подробно. Лично аз изпробвах цели 6 игри, които са примерно като Dirt 3, всичките Gears of War 1, 2, 3 и Judgment и Dungeon Siege 3. Поиграх си доста и смея да кажа, че доста добре е направено всичко. Не усетих някаква така негативна разлика, нещо с което, нещо примерно да не може да се емулира правилно. Доста добре емулацията пресъздава геймплей от 360, като интересното е, че когато има мултиплеер, играете с хора, които в момента са на конзола Xbox 360. Това наистина е доста забавно. Друго интересно нещо е, че когато натиснете Xbox Guide бутона на контролера на Xbox One, вие си ползвате, отивате на дашборда на Xbox One. Но ако искате да емулирате Xbox Guide бутона на Xbox 360, натискате заедно Select и Start бутоните и вуаля, показва се менюто от Xbox 360. Наистина това е доста интересно, като там, ето в момента виждате, може да каните партии, може да пишете меседжи на други ваши приятели. Наистина, все едно, всичко е на конзола Xbox 360. Сега да поговорим малко как всъщност се инсталират игрите и как може наистина да играете тези игри на Xbox One. Единият вариант е, ако някога сте ги купували за Xbox 360 от вашия акаунт и те са във вашето лайбрари, те автоматично ще се появят готови за инсталация на Xbox One конзолата. Другия вариант е, може просто сега, дори да нямате вече Xbox 360 или никога да не сте имали, отново да си изберете игра, да я купите от онлайн стора на Xbox, но не от конзолата, а от сайта, защото на конзолата не може да виждате игри за стари конзоли и тя пак ще се появи готова за инсталация. И третия доста интересен вариант е, ако някъде имате стар забравен диск за Xbox 360 и просто го сложите в конзолата, автоматично конзолата ще започне да сваля новата версия, защото все пак играта, за да има backward compatibility с новата архитектура на Xbox One, тя е преработена специално за тази цел. Но удобството в случая е, че ще трябва просто всеки път да слагате диска, ако искате да играете тази игра. Но все пак, като си има предвид, че не плащате нищо допълнително, това също е така доста добър комплимент към Xbox 360 феновете. Имаше няколко запитвания как се отразява на фреймовете. Стават ли по-добри, по-смут геймплей или някъде има затруднения? От това, което аз видях, а гледах и доста клипове, защото нямам всички игри за Xbox 360, лично аз забелязах, че в Gears of War 3, примерно, играта върви малко по-добре. На 360 имаше някакви затруднения на моменти, тук нещата стават по-гладки и по-плавни. Но примерно забелязах, че на Mass Effect, която също се поддържа в тази програма, хора, които са играли, забелязват frame drop, което е доста странно и неприятно. Но може би не всичко е перфектно, да приемем, че е hit and miss на каква игра ще попаднете. Истината е, че не всички игри, които са правени за 360 към момента, могат да си играят на Xbox One. Първата партида са 104 игри. Като разбира се, в тези 104 игри не са 100 топ заглавия, ами да кажем има около, по моя преценка, 7-8 доста добри игри. Останалите са по-аркадни, така детски и забавни, като разбира се този лист се увеличава постоянно. Игри към момента, които са интересни и може да играете, са Gears of War серията, това са 4 игри, 1, 2, 3, Judgment, Assassin's Creed 2, Fallout 3, Borderlands, Mass Effect 1. Може да пропускам някоя, но общо взето от така AAA Xbox 360 заглавията са това. Интересен подход на Microsoft е, че когато закупите горещо ново заглавие за Xbox One, като например Fallout 4, ви подаряват и Fallout 3, която е Xbox One Compatible и директно може да си инсталирате и двете игри и вие да прецените дали първо да минете 3 и да минете на 4 или просто да имате като опция. Тези от вас, които са играли вече игра на Xbox 360 и след това искат да играят на One, ако са си клаунали сейвовете от Xbox 360, директно тук могат да ги даунлоднат и да продължат буквално откъдето са стигнали. Същото важи и за ачивментите, значи
постигнати ачивменти на Xbox 360 се зачитат и разбира се, тук си продължавате все едно, просто сте спряли на Xbox 360 и продължавате на Xbox 360. Няма абсолютно никакво неудобство. Знаете, че аз съм фен на Racing заглавията. За съжаление, по моя преценка, Forza заглавията като Forza 2, 3 и 4 Horizon 1 ще са, може би, от последните, които ще бъдат добавени, ако въобще бъдат. Не за друго, а просто лицензиите на марките автомобили като цяло изискват сложни договори и това като цяло усложнява нещата. Но да се надяваме, че това ще стане. Пожелавам ви наистина да си изберете игра, която ви харесва от Xbox 360. Тук е момента да кажа, че няколко от топ заглавията, които споменах, ги има в мрежата на Pulsar на доста добра цена и може да си ги купите. Примерно Gears of War 3 си я купих оттам, от магазина в City Center София. Да, за много добра цена наистина. И я играя. Супер доволен съм от това, така че заповядайте в мрежата на Pulsar, изберете си игра, сложете я в Xbox One конзолата и се забавлявайте. Ето тук виждаме лайбрарито в момента. Да, ето това са заглавия, които някои, които са свалени, други са готови за сваляне. Имайте предвид, че съвсем скоро се добавят още така десетина AAA заглавия. Като примерно ще има поне две Halo-та. Да, ето тук това е листа за тези от вас, които не са виждали. Това беше листа с игрите, които чакат да бъдат свалени. И мисля, че това е достатъчно за сега. Следващия път ще продължим с Xbox On рубриката. Искам да поздравя всички фенове на Xbox и да знаете, че аз и ние мислим за вас и ще става все по-интересно. Xbox Чернов.